Здравейте, вие гледате Светът и ние, затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Днес ще разберете, задава ли се коледен трафик кошмар заради вирусът, който обърка живота ни. И още за дипломацията като оръжие и сила ще говорим с новия посланик на България в ООН и други международни организации в Женева. Преди това, вижте и другите топ новини от деня, събрани в 2 минути от Фания Ронова. Великобритания е изолирана от континента заради открития нов щам на коронавируса и това провали планове за пътувания по Коледа. Над 10 европейски държави спряха полетите от острова за 48 часа. Нидерландия и Италия въвеждат мярката до началото на януари. Засегнати са и други видове транспорт. Франция блокира и товарните камиони, не вървят влаковете в тунел под Ла-Манша. България спира достъпа на пристигащи от Великобритания по суша, въздух и вода до 31 януари. Допускат се само български граждани, които подлежат на 10-дневна карантина. Много държави поискаха координирано решение на ниво Европейски съюз. Днес Европейската агенция за лекарствата одобрява за употреба в Европейския съюз ваксината срещу коронавируса на Pfizer и BioNTech. Еврокомисията се нуждае от 2 дни, за да съгласува разрешението с държавите членки. По план, доставките трябва да започнат на 26 декември, а вакцинацията от следващия ден. В Унгария опозицията се готви да оспори властта на премиера Виктор Орбан на изборите през 2022. 6 партии от различни части на политическия спектър се обединяват в общ фронт. Те ще излъчат по един общ кандидат срещу кандидатите на управляващата партия Фидес във всички избирателни райони в страната. С предварителни избори ще бъде определен и общ кандидат за министър-председател. В Американския конгрес се споразумяха за нов пакет от стимули за справяне с коронакризата. Докато гражданите ни се борят с коронавируса по празниците, те няма да са сами. Одобрихме пакет от близо $900 милиарда. Той е съчетан с мерки за подпомагане на американците, които чакаха твърде дълго. Пакетът включва помощи за малкия бизнес и заплащане на наемите, както и стимул от $600 за повечето американци и добавка от $300 към седмичната помощ за безработица. Очаква се бързо гласуване в двете камари на Конгреса. Както разбрахте, нов щам на коронавируса се разпространява скоростно в Великобритания. Затова и не само България, но Германия, Франция, Италия, Канада и други страни наложиха ограничения за пътуване към Обединеното кралство. Подробностите сега ще разберем от кореспондента на БНР Веселин Пълнов. Здравейте, господин Пълнов. Нека първо да се видим, да се чуем. Дали имаме повече яснота за този нов щам на коронавируса? Защо вся такава паника сред всички? И само да ви кажа, защото сега ви виждам. Вашата камера много предколедно и сладко е перпендикулярно и ви виждаме настрани. Ако може да си обърнете телефона. Малко предпразнична забава да внесем. Да, само че малко имам проблем с техниката в така. Момент. Идеално, вече сме хоризонтално. Добре. Нека да кажем отново вече сериозно, защото това наистина изглежда сериозно. Какъв е този нов щам? Какво знаем за него? Ами, не може да се каже, че твърде много се знае. Това, което се знае със сигурност, той ще разпространява много бързо. 70% по-бързо от оригиналния вариант на коронавируса. Това, което се говори, е, че той не е по-смъртоносен. Това, разбира се, е добрата новина. И се твърди, че ваксината, която се използва, работи срещу тази нова версия, този нов щам на коронавируса. Но, разбира се, учените тук не бързат много с изявленията. Гледат по-внимателно да преценяват нещата. Повече време им трябва, за да ги анализират. И са предпазливи да правят някакви гръмки изявления, че за момента няма кой знае какъв проблем с справянето с вируса, макар че, както каза, големият проблем е лавинообразното заразяване. 70% повече от оригиналния вирус. Странна работа, която обаче изглежда ще ни осигури един истински коледен трафик кошмар. Хиляди хора с самолетни билети ще останат
принудително или във Великобритания, или пък няма да могат да се приберат в нея. Има ли някакъв план за справяне? Точно така, кошмарът е голям. Както чухме и в новините, много страни вече забраниха пристигането от Обединеното кралство. Някои налагат карантини, повечето направо прекратяват полетите. За Антагия Бури бяха 23, сега станаха вече повече от 30. Испания преди малко наложи забрана, преди това бяха Русия и Индия. Мерки, разбира се, се вземат. Те са повече логистични в момента, защото големият проблем всъщност е, че Франция затвори границите, а това означава никакъв поток от хора, било то с коли, фериботи, самолети, каквото и да било, единствено всъщност големият проблем е, че Франция затвори и затоварните превози, така че може да се каже, че напълно острова откъснат в момента. И за това се вземат мерки и магистралата М20, една сравнително нова магистрала, която беше направена именно за да облегчи трафика към Дълвър, е в момента е превърнат един голям участък от нея. Може би казва, че има повече от 20 км опашка от тирове, товарни превози, които са в изчакване на някакво решение. И доколкото знам, има някакви обнадеждаващи сигнали от Франция, че така наложената 48-часова забрана може и да падне. Но пък тук ще направя заседание на Комитета за справяне с кризисни ситуации, КОБРА. То трябваше да започне по-рано, доколкото знам, още не е започнало. Добрата новина всъщност, може би единствената добра новина за момента е, че министърът на транспорта Гран Шамс каза сутринта, че това няма да се отрази на доставките на ваксина. Изглежда парадоксално, Великобритания преди да е излязла от Европейския съюз, преди са завършени преводите, като че ли е откъсната от света? Така е, и бих казал, че до някъде имат късмет и двете страни, бих казал, защото те бяха до някъде подготвени при всякакви сценарии за Брекзит и Брекзит без сделка. Имаше някаква подготовка, именно затова и тази магистрала М20, която споменах в момента, поема този огром товаропоток. Предполагам, че същите мерки са и от другата страна в Кале от Франция. Преговорите, разбира се, продължават. Знаем, че различите остават. Те пропуснаха поредния краен срок, но надеждите са те по някакъв начин да намерят решение. А тук новото всъщност е, че се чуват все повече гласове да бъде удължен преходният период, което, разбира се, Борис Джонсън много трудно ще допусне, но кой знае, защото Никола Стърджън за Ранта, първият министър на Шотландия, се обяви за това. Опозиционни лидери казаха, че ще приветстват едно отлагане, т.е. не отлагане, продължаване на преходния период или поне спиране на часовника, а дори видни тори от консервативната партия на Борис Джонсън се изказаха в подкрепа на това решение. Така че, кой знае, те самите казаха, просто ситуацията видимо, се промени. Да, видимо ще следим тази тема до последния момент в тази година. Благодаря ви много. И още една новина. Белгия въвежда задължителни PCR тестове за всички пристигащи в страната посетители над 12 годишна възраст. Мярката влиза в сила от 25 декември. В град Мостар се проведаха първите от 12 години насам избори, въпреки опасенията, че пандемията може да откаже избирателите. Активността е надхвърлила 50%. Кой печели вота в града, разположен в южната част на Босна и Херцеговина? Вижте в репортажа на Ива Стойкова. Коалиция за Мостър води на местните избори в едноименния град, изпреварвайки двете основни политически формации – Хърватската демократична общност и Партията на демократичното действие. Предварителните резултати показват, че коалицията на умерените мултиетнически партии печели достатъчно гласове, за да имат тежест в 35-членния градски съвет. Новоизбраните съветници ще определят и новия кмет на Мостър. Основна заслуга за провеждането на избори след 12 годишна пауза има една учителка по философия, която успя да осъди Босна в Европейския съд за правата на човека и самата тя се кандидатира за градски съветник. Това бяха исторически избори и както изглежда с исторически резултати. Повече от десетилетие Мостър беше поделен между хървати и мюсюлмани, които ползваха дори отделни пощи, училища, болници. Вотът в неделя е надежда за преодоляването на различията между етническите общности, разделени дори физически от стария мост над река Неретва. Очакваме промяна, очакваме нова атмосфера в града.
Според наблюдатели, изборите са преминали без съществени нарушения. По данни на Централната избирателна комисия на Босна и Херцеговина, в тях са участвали 52 865 гласоподаватели в 100 000-ния град. Това означава 55% избирателна активност. Сега ще говорим с посланник Юрий Щерк, който ще бъде новия дипломат на България в ООН и други международни организации в седалище в Женева. Здравейте, господин Щерк. Вие поемате постоянното представителство на Република България в Женева, град, който събира световната дипломация. Ще отговаряте за службата на ООН и други международни организации, базирани там. Как си представяте ролята на България като участник или като инициатор? Здравейте! Добър ден и на вашите зрители. Абсолютно сте права. Предстои да поема ръководството на постоянното представителство на България в Женева. Град, който е седалище на над 25 организации и структури от системата на ООН и на още редица органи, които имат своето място в Швейцария. България от много време, откакто членува в Организацията на Обединените нации, е активен участник и участва в редица инициативи. През последните години страната ни е особено активна по направления като правата на човека, като проблемите на сигурността и разоръжаването, като въпросите свързани с човешкото развитие. И през следващите години България ще продължи да бъде активна в това отношение. Още повече, че за трета поредна година, през следващата 2021 година, страната ни ще бъде член на основния орган на Организацията на Обединените нации, отговарящ за формирането на политиката в областта на правата на човека, нейното прилагане и създаването на процедури, насочени към защита на правата. Съответно. Да, ако дейността на организациите в Женева може да бъде разделена на мир, права и благосъстояние, както пише и в сайта на представителството, къде ще бъде нашият приоритет? В какво ще участва България най-активно? Най-напред искам да подчертая, че трите сфери, които наистина са ключови за дейността на Организацията на Обединените нации, са тясно взаимосвързани. Трудно е да си представим мир в условия, където се потъпват правата на човека или където господства мизерията. Обратно, отсъствието на мир е равнозначно на отричане на основно човешко право, правото на живот. И трудно можем да си представим благосъстояние в условия на въоръжен конфликт. Така че, разбира се, България ще бъде активна и по трите направления, но както подчертах, по силата на нашите ангажименти в непосредствено бъдеще през 2021 година и след това, ние ще поставим акцент в нашата дейност преди всичко върху членството ни в Съвета на правата на човека. Това ще бъде последната година на членството ни, на 3-годишния ни мандат в тази структура на ООН и предстои да председателстваме конференцията по разоръжаване на Организацията на Обединените нации. Това е водещ форум в областта на разоръжаването и сигурността. Естествено и в областта на усилията за повишаване на благосъстоянието на хората по света, България ще бъде активен участник чрез участието ни в политиката за помощ и за развитие, чрез нашия национален принос, чрез общия ни принос посредством Европейския съюз и, разбира се, непосредствено във форумите на Организацията на Обединените нации. Допускам, че и работата на здравните организации, на Световната здравна организация със седалище в Женева ще е сред приоритетните и през следващата година. Какво се предвижда? Абсолютно сте права и това е съвършено очевидно и естествено с оглед на сегашната ситуация в света и на предизвикателствата, пред които сме изправени във връзка с кризата, предизвикана от пандемията на COVID-19. Естествено, че овладяването на пандемията ще продължи да бъде приоритет на сътрудничеството в рамките на Световната организация за здравеопазване. Естествено, търсенето на по-ефикасен координиран отговор от държавите членки на ООН
на това предизвикателство ще бъде в центъра на вниманието, като ние като държава членка особено внимание обръщаме на въпроса за равнопоставеното и справедливо разпределение на ресурсите, включително на ваксините, които се изготвят в световен мащаб за овладяване на тази пандемия. Всъщност, много от организациите се занимават и с хуманитарна дейност, която в момента е силно затруднена заради COVID-а. Какви мерки се взимат, какво се планира, за да може помощта да достига наистина до най-нуждаещите се? Вижте, разбира се, COVID е един от аспектите, един от проблемите, които наистина сериозно затрудняват хуманитарната дейност, но разбира се и наличието на много въоръжени конфликти, точно в зоните, на които има най-много необходимост от оказване на хуманитарна помощ, от подкрепа на населението. Тези предизвикателства наред с COVID ще продължат да стоят пред нас, така че отговорът, който се търси в това отношение, е комплексен. Разбира се, защитата преди всичко на хората, на служителите на Организацията на Обединените нации, на хуманитарните неправителствени организации и на представителите на държавите, ангажирани с предоставяне на хуманитарна помощ, тяхната защита и сигурност ще бъдат основен приоритет както на Организацията на Обединените нации, така и на нейните държави членки, конкретно и България в случая. Господин Штар, смятате ли, че смяната в Белия дом, която предстои, ще се отрази на работата на някои от тези институции и комуникацията с Съединените щати? Трудно е да смятам каквото и да било преди тази нова администрация да е встъпила в длъжност и предстои ние да се запознаем тепърва с програмата на нейното управление. Но при всички случаи Съединените американски щати са важен партньор и съюзник на България и каквато и администрация да има във Вашингтон, ние разбира се активно ще сътрудничим както като държава членка, но не така и в рамките на Европейския съюз с този основен партньор, който са Съединените щати. А конкретно, ако говорите за очаквания по отношение на някаква промяна в рамките на Организацията на Обединените нации и агенциите и структурите, които са част от нейната система, пак казвам, разбира се, е важно да изчакаме новата администрация да встъпи в длъжност и да новия президент и да заяви своите политически приоритети. Мога само да споделя с вас това, което в дипломатическите среди в Европейския съюз, нали, се очертава като очакване, а то е една надежда, че отново ще видим Съединените американски щати сред страните, активно подкрепящи политиката по отношение на климатичните промени, която се координира в рамките на Организацията на Обединените нации. Възлагат се надежди по отношение на укрепване на многостранния подход в международните отношения. Благодаря ви, посланник Штерк. Прекалено много информация е съсредоточена на във вашата позиция, така че очакваме от вас да сме винаги в течение. Благодаря. Само след един час ще можете да сте свидетели на рядко астрономическо явление. След 18 часа планетите Юпитер и Сатурн ще се доближат до такава степен, че от Земята те ще изглеждат като една ярка звезда. Астрономите поддържат тезата, че Витлеемската звезда е едно такова сливане на две планети, точно преди Рождество. Аз обаче не бих се доверила на тяхната теза. Следващото приближаване на Юпитер и Сатурн ще се случи през 2080 година. Това ви казвам, довиждане, до утре и приятна вечер. Сега останете с оздравялата вече Мариана Векилска и България в 60 минути.